Здравейте хора, ние сега имаме нова игра, тя не е нова, ама не съм снимал на нея до сега. И взех нови арбалети там. И ще правя един батъл, ама малко камерата ми е върху едно място. И както винаги, една от тия скапани реклами на ония сайт за неща, някакви неща. Трябва да си преместя камерата. Просто не мога да натисна бутона иначе. Какво? Не мога да чета английски. Това какво е? Това не мога да го отключа. Това е изи. Ама това другото не знам какво е, ама знам, че в червено, иначе няма да го пусна и това ще пусна. Последния път, щом играх, ме пусна срещу невидим опонент. О, what? Само ръце, само ръце. Да трошим с ръце. Ще ги трошим так. Бачо ли го срена? What? То ме оцели глаза верно обаче. То ме оцели глаза без смисъл. Не мога да го... Да! Гати трикшота. Моя сега ще ми се подиграва. Сега рунд 2, да няма рунд 5, защото има 5 рунда, ще е много гадно. Ще е гнусно от гнусното. Ще е гнусно от гнусното, ще е гнусно. И ще го отрепа като куча. Ей, бат, това ми сби зъб. Къде си тръгнал, бе? Моминник. Говедо! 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 Говедото малумно, верно. Говедо, малко, говедо. Какво си говедо ти, бе? Ей, аз не мога да се движа, бе, говедо! Аре, дай ми малко пространство, бе, май! Говедото малко мръсно скапано говедо. Верно ли сега ще ми прави само това, докато не свърши играта с капано? Абе, бате, то не ме... Добре, да шибнах го в кръка и го убих. Бате, то се прави много отворен и го отрепах. Отворения пич. Като ми се прави на много отворен, ще си гледа работа. Като ми се прави това на много отворен, ще му изкърта зъбите на мръсното говедо. И абонирайте се с камбанката, лайкнете видеото и от мен чао.